Какво би избрал? Богатство или истинска любов? М, Не мога да отговоря, честно казано, но по-скоро богатство. Кое е по-важно? Да бъдеш прав или да бъдеш щастлив? Да съм прав. Кое е по-лесно? Да дадеш съвет или да го следваш? Да го дам. Здравейте, аз съм Антонио от Зона Б5. С много неща се занимавам в момента. Тренирам си, имам си някакви работи, с които други се занимавам, така да го кажем. Зонаджийски неща. Зонаджийски неща, не само. И да. По-добре ли да се извиниш, дори когато не си виновен? Не мисля, често казвам. Може ли лъжата за добро да бъде оправдана? По принцип да, бих казал, че да. Кое е по-важно в една връзка? Доверие или химия? Доверие, задължително доверие. По-добре ли е да си оптимист, дори когато нещата изглеждат зле? Най-добре да си реалист. Няма смисъл от излишен оптимизъм. Щастие ли е да не направиш нищо по цял ден? Не, със сигурност не. Кое предпочиташ? Мъдростта на възрастта или енергията на младостта? Енергията със сигурност. Какво е по-приятно? Да подаряваш или да получаваш Със сигурност да подаръци? подаряваш. Добре, благодаря ти много. Моля, Можеш да моля. гледаш в TikTok канала на Red Wine подкаст. Ще се видим.